Ако имаш само един ден в Тбилиси, ето как да прекараш по най-добрия начин. Започни с разходка и стария град на грузинската столица. Кълдарамени улички, шарени балкони и уютни кафенета. Спри за чаша ароматно грузинско кафе и се наслади на атмосферата. Не пропускай района Метехи, от тук се разкрива една от най-красивите гледки към града. За малко релакс, серните бани в квартал Албаното бани са идеалното място. Говори се, че дори Пушкин е бил впечатлен от тях. След това се качи с лифта до крепостта на Рикала. Гледката към Тбилиси отгоре е просто магическа. Продължи с разходка по моста на Мира и в Рикиевския парк, за да усетиш модерната страна на града. А вечерта завърши с традиционна грузинска вечеря – хинкали, хачапури и чаша местно вино. Разходи се с лодка по река Кура или се качи на балон. Ето така изглежда един перфектен ден в Тбилиси.